Здравейте, уважаеми зрители! На 13 март сутрешният блок на телевизия Алфа започва и в днешния ден ще поговорим по няколко много важни въпроси, ключови, и ще обрисуваме ситуацията в страната, такава каквато е тя в нейната истинска същност, нейното действително лице. Това, от което искаме да направим едно по-различно, поносимо, нормално за живот. И днес в студиото сме с професор Нако Стефанов. Той е председател на Българския национален съвет за мир. Здравейте, професоре. Здравейте на вас и на вашите зрители. Във вчерашния ден се проведоха редица мероприятия, не само в София, в много градове. Да, в 7 града. За мир. 7 града, да. Това беше фактически шествие за мир, шествие България зона на мира, България брод за мир. Фактически това беше една гражданска проява, гражданска инициатива, не политическа, партийно-политическа имам предвид, именно на гражданското общество, макар че на това шествие митинг, тъй като това беше шествие митинг, бяха поканени и да се представят всички партии, които желаят да представят своето виждане по това какво е отношението им към мира и към това, което се задава, тъй като трябва да кажем, че над нашата страна вече се събират едни черни облаци, има сили извън България, за съжаление има и партии на войната и в България, които искат да ни вкарат в една война, която не е наша, където нашите момчета, нашите български войни да бъдат фактически жертви на гнец, да бъдат разходен материал на чужди интереси. Да, ние поговорихме и миналата седмица за мероприятието, което тогава беше се очакваше да се случи, но видяхме една изключително засилена гражданска активност. Да, нашето общество, гражданско общество започна да се събужда и това е радостно. Въпросът е доколко то ще може действително да устои като масовост, като тази идея за България зона на мира, България брод за мир. Доколко то действително ще може да устои това нещо, тъй като знаем, че в момента предстоят избори, явно като се съди по тези огромни пари, които сега се хвърлят, кои са онези партии, които най-вероятно ще създадат така мнозинство в този парламент. Явно, че това ще бъде едно евроатлантическо мнозинство, което е много опасно тук. Именно то най-вероятно ще действа в тая посока България да участва в една братоубийствена война, която, пак повтарям, не е наша война. България като майка страна на славяно-православната кирилска цивилизация трябва ясно да заяви, че тя може да бъде по отношение на тази война само брод за мир, но не и по никакъв начин участник. Ето, това е изключително важно нещо и е доста радостно факта, че само в София, по данни на полицията, 5000 човека се събраха. 5000 човека. Значи пак по данни на полицията, горе-долу толкова са били във Варна. Още в 5 града имаше почти големите другите градове, Стара Загора, Пловдив и така нататък. Там да предполагам, че имало към 2000 човека, макар че може да са повече. Тоест 12 000 човека вчера ясно изразиха своето виждане, че те са против войната. Не на войната, да на мира. Да, България зона на мира, да, България брод за мир. Но което е най-интересното случай... Професоре, вие изпреварихте моя въпрос. Чак да ви питам именно в кои градове бяха най-активни българите. Вие казвате София, Варна, но и в още редица други градове. Да, Стара Загора, Силистра, Пловдив, макар че в Пловдив е била по-малка така групата, но ние се надяваме, че и там хората ще се събудат. Явно това е въпрос на тази комуникация с обществото, тъй като на практика пред нас бяха затворени всички канали на тези официални средства за масова информация. Аз това исках да попитам. След като във вчерашния ден хиляди хора действително излязоха в редица градове в страната, днес обсъждаме с вас тук в студиото на телевизия Алфа случилото се, но как обективите на медиите видяха и показаха ли нещо на обществото? Като се изключи, например, Алфа, която предупреди, нали, разговор с мен, това беше, мисля, че с други хора сте разговаряли, да, за подобно, за това събитие, за това мероприятие. Евроком ме допуснаха и също съобщих за това мероприятие. BCTV мисля, че Енчев, Велизар Енчев съобщи за това мероприятие. Въпросът е обаче къде са BTV, БНТ, особено БНТ и Нова. БНТ и Нова те просто забравиха за подобно мероприятие. Айде, тия там Нова, тя е ясно. Те са частни, добре. Те са частни телевизии, BTV са частни. Но БНТ, която е с нашите парите на данкоплатците, да не съобщи за едно такова мащабно мероприятие. Вие виждате ли какъв похлупак има
медиен похлупак на подобни мероприятия. Въобще избягва това нещо, за да не се разкрие същността на тия партии на войната. Ето сега се представят различни партии на войната. Някой пита ли какво е отношението им към тези въпроси? При условие, че те се вече готват тези неща. Знаете, че има указ 34, говорихме за това нещо, за който изменя така закона за отбраната. Нещо повече. Значи се оказа, че вече на страницата на Министерството на просветата имало съобщение, че ще се води с учениците от 10 и 11 клас, значи ще се водят така разговори за едно евентуално, значи, участие на България, нали, в едни такива освободителни, както се казва, мисии. Тоест почва се подготовката, особено на тая младеж, която най-вероятно те биха искали да хвърлят утре, защото това е 11-ти клас, нали, но утре да ги хвърлят в една така абсолютно, пак повтарям, братоубийствена война, която не е абсолютно в границите, в интерес на България. Те не искат да пращат американски момчета. Те не искат да пращат френски, германски, но защо тук да не пратят нашите момчета? Вие разбирате ли каква подлост, какво лицемерие? И тези партии на войната, те са българофобски партии, ако можем да ги кажем. Това са, те мразят България явно, тези партии. Въпреки така, че се пишат, нали, че така, иначе те са за България. Какво сте за България, като вие сте за война? Вие сте за война. Какво по-ценно нещо има от мира? И ето всички тези средства за маса информация замълчаха, тези основните, официалните. Но особено според мен тук БНТ има една огромна вина. БНТ. И мисля, че може ние да заведеме даже към, не знам, там, съвета за електронни медии или къде, да направим едно оплакване и да искаме господин Кошлуков да бъде свален от ръководител на тази телевизия. Фактически той не отразява събитията в България. Говорят се за всеки други глупости по тази телевизия, но тези масови събития, които изразяват желанието на България, значи всичко това е фалшива демокрация. Всичко това е един абсолютен фалш, дето ни казват, ние сме демокрация, имаме право на свободно мнение. Напротив, свободното мнение се замълчава. Свободното мнение се потиска. На свободното мнение се дава похлупак. И когато това не става дума за някакви отделни хора, а тук става дума за една огромна маса от хора. Нека да ми кажат, кога през последните там няколко години, като се изключат тези платени протести, които бяха, нали, 2013 там и така нататък, и така нататък, кога е имало толкова голямо събиране на гражданско общество, на граждански инициативи? Това не е партийно-политическо мероприятие, граждански инициативи. Защо? Защо това го направих? Така че, ето виждате, това е много сериозен проблем. Това е тук само такива медни приказки за европейски ценности, за демокрация. Всичко това се оказва една гола лъжа. Една гола фалшификация. Ето, разкри се тая фалшификация с това, че те замълчават едно масово мероприятие, един истински израз, не на политически, а на гражданско съзнание. И когато това гражданско съзнание се разбужда, те се опитват да го смачкат, слагайки един похлупак на мълчанието. Но аз утре не изключвам, че те ще почнат да слагат един, така да се каже, някакви насилствени действия, може би срещу това гражданско съзнание. То, с това се започва. Добре, в студията на тези телевизии, и тук специално говорим, разбира се, за националната телевизия, често се говори за свобода на словото, да, за свобода на изразяването. Това. Как кореспондира с тази теза факта, че скриваш от своите зрители, които стават жертва на практика на манипулация, скриваш ето тези всички тези хора, които излизат и казват, че не са съгласни с това България да бъде превръщена в фронт? Ето вижте колко хора се събрах. И те това го замълчават, те това не го виждат. Значи целият той послух от митинг, шествие, фактически той беше поход. Първо дойдоха, значи, от страната. Хората, които донесоха, да. Вижте, над 5000 човека събраха. Над 5000 човека. И тук говорим за гражданска демонстрация. Гражданска демонстрация. Мина се по булевард Витоша, отида се пред президентството. Оттам, значи, също имаше митинг. Значи, тук първият митинг беше на пред НДК. След това се отиде пред президентството, имаше митинг. И пред даже два митинга тази се получиха. Пред президентството и пред Министерски съвет. След това се отиде пред Народното събрание, имаше митинг. Отиде се на Орлов мост, там също имаше митинг. И след това пак се върна пред Народното събрание. Там имаше митинг и с това завърши.
И с това завърши. При това пак казвам, значи бяха поканени партии. Единствената партия, която се отзова, т.е. то даже не е партия, коалиция, Неутрална България. И от името на Неутрална България говориха генерал Шевиков, говори Волен Сидоров, говори Атанас Панчев. И ние чухме мнението на тази коалиция, че тя също подкрепя България да бъде зона на мира, да България да бъде неутрална, т.е. това съвпада. Защо другите партии не изпратиха хора? Защо ПП не изпрати хора? Защо ДБ не изпрати хора? Защо ГЕРБ не се появи? Ами даже БСП защо не се появи? Да не говоря за Възраждане. Ето, нали са, нека да чуем мнението им, нека обществото да чуе мнението им. Нека тия граждани, които бяха 5000 човека, поне те да чуят мнението им. Ако нашите средства за масова информация го замълчават и слагат по хлопак. Ето, това са много сериозни въпроси. Разбирате ли, това се оказва, че у нас има много голям фалш и лицемерие. Ето, това е този митинг, разкрив фалш и лицемерието на нашата така официална върхушка, бих казал. Ето, в телевизия, в средства за масова информация и така нататък, и така нататък. И там бяха разкрити много други интересни неща на този митинг, защото се даде възможност на хората да говорят. И, така, да се чуе мнението на обикновените граждани, тези, които... Точно това исках да ви питам. Нека да поразсъждаваме. Нека да кажем какво ние тук заявяваме. Разбира се, вие преди дни тогава, когато обявявахте това мероприятие, вие заявявахте какво искат хората там. Но нека да изведем едно, две, до три неща, които хората на площада казваха, заявяваха и искат да се случи със страната ни, за да потърсим логичната причина, защо тогава медии като БНТ, които са длъжни да информират своите зрители, българският народ, за това, което се случва в столицата и въобще в страната, защо те избраха да скрият това мероприятие и защо избраха да се направят, сякаш не се е случило. Нека да кажем едно-две неща, три най-много, за които всички тези хора, които се бяха събрали не само в София, отново напомням, настояват да се случи. И може би това е причината БНТ да скрият събитието. Ами вижте, ето, например, там беше един мъж, който се оказа, че вече е получил повиквателно. Получил вещеви мешок и в този вещеви мешок имало даже средства за радиационна защита. Средства за радиационна защита. Значи какво? Там може би се смятат, че ако бъде пратен там в този конфликт, нали, там ще има такова. Той е получил призовка да се яви в военно окръжие. Да, призовка за военно окръжие, получава фактически вещеви мешок и средства за радиационна защита. Нали, само дето оръжие не са му дали. Или да речем... Казват ли му, защо го викат? Някаква информация дава ли се? Не, виждате, това е другото, пълното мълчание. Пълното мълчание по тия въпроси. Ето, пълно мълчание за тия промени в закона за отбраната. Пълното мълчание, че тук вече се разполагат чужди части. Пълното мълчание, че тук вече през България преминават танкове, преминават БТР и така нататък. Тези неща също бяха разкрити. Сега на този митинг бяха казани тези неща. Или пълно мълчание даже по това, че фактически в училищата щело да се въвежда някакъв час, нали, за обучение на учениците, там учители го спустиха това нещо, където, нали, ще имат офицери, значи, които да, така, да убеждават, може би, нашата младеж, че всичко е нормално, че едно такова участие трябва да се приветства едва ли не, че тези, които ще участват, са някакви герои и така нататък и така нататък. Тоест, всичко това беше съобщено от гражданите на този митинг. Даже аз не знаех някои неща, които там бяха съобщени по тези въпроси. Така че, ето, виждате това будно гражданско съзнание, което фактически разкрива тези, бих казал, скрити, не тайни ходове, но скрити ходове, да кажем, на част от нашата политическа върхушка. Партийно-политическа върхушка. Защото тук става дума и за партия, става дума, може би, за правителство и така нататък. Това са много важни неща. Страхуват се. Страхуват се от мнението на гражданите. Ето това е, според мен, основната причина за този комуникационен похлупак. Страхуват се от българските граждани. Страхуват се от това, че българските граждани не подкрепят подобно нещо. Ето това е този страх. Вие по-рано споменахте генералният директор на БНТ, Кошулков, и това, че в студията на същата телевизия често намират място представители на партиите на войната или на хора, преди говорещи по този там. Начин. Преди какво всичко хора, предвид? Говорещи. Ами вижте, те се изредиха всичките онези, които говорят как България трябва да се включи, как, виждате ли, там имало не знам какво, не знам що, че ние сме били задължени да се включим, защото ние сме били членове на НАТО и така нататък. Айде да видим от тия страни членки на НАТО колко ще се включат.
Тя и Турция е член на НАТО, доколкото знам. Ма не само и Унгария е член на НАТО. Мислят ли, че Унгария? Ма те щатите няма да се включат, освен с някакви такива платени хора, които отиват там за по 5000 долара на ден. Така се говори, че там, значи, в зависимост от специалиста, значи, или 2000 долара на ден, ако си там някакъв редови, ако си там вече по-голям специалист, там танкист, ракетчик, така надо по 5000. Има такива. Там явно не случайно се плаща на ден. Не се знае следващия ден дали ще има. Да, да, да. Но пак повтарям, ние, аз не искам въобще да разгледам тия външните аспекти на това нещо. Искам да ви питам от друга гледна точка. Щом една телевизия, и то национална, държавна, с ангажимент, обществена, както се казва, с ангажимент, разбира се, като всяка медия да информира своите зрители, но тази е с по-особен статут и винаги гледаме като данъкоплатци по друг начин на нея, защото всички я издържаме. Да, чакаме, че тя ще изкаже именно мнението на това общество, което и плаща разходите. Ние им плащаме добре, разходите. Какво е това? Даваш позицията на едната страна, а другата, хората, които не искат да бъдат превръщани във фронт, ги изтриваш и не ги допускаш. Какво е това? Ами, това е фалша, това е лъжата. Това е приказките, тия медни приказки, дето ги говорят от сутрин до вечер за европейските ценности, демократическите ценности, свободата на словото, се оказва една лъжа, когато се сблъсква с истината. А истината е това, че искат да ни вкарат в война. Те се страхуват от това, че българското общество ще разбере това нещо. Българското общество са абсолютно сигурни. Над 85-90% е против тази война. Те се страхуват от това българско обществено мнение. И фактически това е начина те да го излъжат. И стъпка по стъпка да ми вкарат в тази война, пак с тези медени приказки, дето значи трябвало да се защитава демократичните ценности, европейските ценности. Това ли са европейските ценности? Войната? Още веднъж на източния фронт. Даже Хитлер не успя да накара България, да, т.е. реши, че не. България там на източния фронт няма място, защото знаеха, даже Хитлер знаеше чрез Абвера, да кажем, какви са настроенията в България, и той реши, че по-добре тук българската армия, дето се казва, да помага на хитлеристите на Балканите, отколкото да отива на източния фронт. А днешните наши, така наречени в кавички съюзници, а по-скоро господари, ни пращат фактически на източния фронт. В пълен разрез с историята на България, с ценностите, българските ценности и традиционни. В пълен разрез с това, че ние сме, пак повтарям, страната, майка на славяно-православната кирилска цивилизация. С всеки лъжи по този въпрос и фалшификации. Ето, вземете постоянните фалшификации. Ма тя Русия не признава, че ние сме, дето се казва, от нас имали православието. Как да не признава? Тук ви дойде не кой да е друг. Патриарха на всея Русия, московски патриарх Кирил, и каза, от вас имаме православието, християнството. Не! Поражават тия фалшификации. Друга една фалшификация. Значи, Путин бил казал, че кирилицата била от Македония. Няма такова нещо. Погледнете неговата приказка. От тези земи. Ма той не каза какви са тия. Ме това са български земи. Ние какво отказали сме се от тия земи? Ние сме се отказали, извинявам се, от Охридската школа. Ние знаем, че имаме две школи. Охридска и Преславска, да. При което те са работили заедно, имате пред. Но Охридската школа, там е бил Свети Климент Охридски, и там фактически създава кирилицата. Ние какво отказваме ли се от тази школа? Отказваме ли се, че това са наши земи, били най-малко? А това, че сега те успяха, погледнете, как успяха да ни скарат с Македония? Това е безумие. Това е страшно безумие на цялата тая политическа бъркушка, и особено на този там ПП, този с тръпчинките и другия до него и така. Как успяха да скарат България? Как успяха, деца казват, да ни предадат? Защото те бяха взели цялото това народно събрание, беше взело едно мнение по този въпрос и след това бързо се преметна. Това са някакви въжи играчи. Това са някакви пумпали. Ето тези пумпали фактически утре могат да ни вкарат във война. Ето това е страшното, разбирате ли? Ситуацията, която обрисувате, професор Стефанов, е точно такава. Укази в Народното събрание, с които се дават едни правомощия, които не би трябвало да има властта в този момент, с решения се изпращат офицери да говорят на деца в училище. Да, какво? Да, погледнете какво нещо. Вижте, аз не съм против едно военно обучение на нашите ученици, нали, на нашите деца, но то трябва да бъде патриотично. Къде е тук патриотизм? Ма дали не се цели нещо по-различно в точно този момент на геополитическото противопоставяне, което е достигнало, може би, пикови нива. Не сме сигурни, защото не знаем докъде ще стигнат тези процеси. Точно в този момент ти вкарваш тази риторика в училище. Да, и ти вкарваш тази риторика, бих казал, пронатовска риторика на един блок, който фактически отдавна се доказва като един агресивен блок, въпреки така, даже собственият му устав
Въпреки даже собственият му устав. Вие знаете, там е написано, че значи Североатлантическият договор, нали, страните от Североатлантическият договор се ръководят от устава на ООН. Еми, ето и ние се ръководим от устава на ООН, и значи винаги ще гледат да решат всички конфликти по един мирен начин. Ето, ние се опитваме да решим този конфликт по един мирен начин. Нали, ние се ръководим даже от този устав на Североатлантическия договор. Нека да влезете и в интернет на български, да го прочетат така наречените наши партии на войната. При нас да ни обвиняват в нещо, защото те ни обвиняват в всеки други глупости. Разбирате ли? Нека да го прочитат. Да не говорим, че за съжаление има един друг един момент. Вие забелязвате как Европейският съюз, който до сега беше една социално-икономическа организация, се превръща в една военно-политическа организация. С това снабдяване с оръжие, нали, на едната страна и така, той се превръща в военно-политическа организация. Това е много страшно. Това е изключително важно и страшно нещо. И това нашите зрители трябва да го разберат и българското общество това трябва да го разбере. Да, вие посочвате и насочвате фокуса към този изключително важен въпрос. Аз обаче не мога да спра да гледам кадрите на хилядите българи, които са излезнали свободно да демонстрират своята, подчертавам, гражданска позиция за бъдещето на България и ролята и в тези геополитически конфликти. И ми се иска да питам, закъснява ли е вече оставката на Кошулков, щом може с лекота да си позволи да ги скрие всички тези хиляди българи? Да, аз мисля, че вече закъснява. Този човек от последните месеци особено, той винаги едностранно представя нещата. И не само световните дела, а представят и ето вътрешните събития. Вътрешните събития. И аз мисля, че тук действително Съвета за електронни медии, или който там отговаря по тези неща, ние ще имаме едно искане към Съвета за електронни медии, трябва да помисли дали този човек, това е мястото му там. Да, искаме се точно това да обсъдим, защото в тези дни, когато ни се представя една единствена гледна точка от, разбира се, БНТ също, но и трите монополни медии, излизат хиляди българи и никой от тях не си позволява да пусне дори и една минута. А всеки един от хората, излезнали на площада в вчерашния ден, независимо в кой град на страната, опровергава цялата тази манипулация и пропаганда, която се излива... Да, която се излива от средства за масова информация, официалните. Ами може би точно това е причината да се страхуват, обаче, професоре, хайде да си поговорим отново малко с поглед напред. Първо, предстоят ли още такива инициативи? Да, предстоят такива инициативи. Например, сега 16 март, в четвъртък, ние ще правим една конференция България зона на мира, България брод за мир, където пък ще се изкажат наши представители на интелектуалната общност у нас, които да кажат своето мнение по тези въпроси. Така че предстоят и други инициативи. Предстоят, да речем, пак до края на месеца, ще пък се прави една, нека така да кажем, конференция Евразия и многовекторна политика, където се постави въпроса, че България трябва да води многовекторна политика. Че тази едностранна политика на България фактически създава условия страната ни да страда. Защото ние знаем как пострадахме. Даже когато европейските страни от Европейския съюз купуваха газ, нали, от Русия, вие знаете, ние се отказахме. Заедно с Полша, която Полша обаче си беше напълнила газохранилищата, а нашето беше фактически там на 18%, или не ги помня вече тези цифри. И какво? И ние пострадахме, цените на газа тук в България нараснаха значително, при условие, че ние пак ползвахме руски газ. Ние до днешен вече нямаме дългосрочни договори. Не стабилност. Само ползвахме тогава руски газ, но че с някаква друга фирма, която фирма фактически си слагаше наценката и ние ползвахме някъде 30%. Можете ли си представите? Цяла Европейския съюз, без, значи, Полша, България, доколкото знам там Нидерландия, всичките останали, значи, си ползват руски газ, плащат си там, обменят, нали, еврото в рубли и си плащат, а само България, ето, благодарение на тези мили господа, на тези прекрасни господа, един е стръпчинките, другия така малко с тренчен поглед, така да го кажем, нали? Благодарение на тия мили господа, България фактически, ето говорим инфлация, че у нас инфлацията била, видите ли, по-голяма. Ето е причината за инфлацията. Ето е причината за инфлацията. Така че, какво тук да говорим? Такива, бих казал, антибългарски акции са много опасни. България трябва да има една многовекторна политика. България не трябва да къса връзки с нито един. С нито една страна. Сега обаче казвате, че и академичната общност се събира, за да мисли по този въпрос. Да, академичната общност се събира да мисли по тези въпроси. Да
мисли за решение по тия въпроси, да мисли за политика по тия въпроси. Сега, друг е вече проблема, доколко тези политически наши, така наречени в кавички елити, ще чуят това мнение. Ще чуят това мнение или ще продължават деца да служат на чужди интереси. То, това е страшно. Всъщност, да служат на българските интереси. Вие поставяте на обществено обсъждане една от най-значимите теми в геополитически план. Отиващия си еднопоросен и на негово място изграждащия се многопоросен свят. Да, да, то не би ли трябвало свят да бъде тема и на точно същите политически елити, за които вие загатнахте по-рано? Вижте, за съжаление, тия политически елити в кавички, както ги слагам аз, явно те са много провинциални и явно те са много, може би, платени или, може би, дето се казва, антибългарски, защото, пак повтарям, тук става дума, че те не следват, т.е. не изпълняват основното си задължение. А това основното задължение, това е преди всичко български национален интерес да бъде удовлетворен. И винаги може да се намери начин, независимо дали ти си в Европейския съюз, дали ти си в НАТО, винаги може да се намери някакъв начин, по който в максимална степен да бъде удовлетворен този български интерес. И ето това е целта на една такава многовекторна политика. А вече през април даже смятаме да правим вече един друг поход за мир. Това се надяваме, че имаме правителство. Това ще бъде на 23 април, където се надяваме, че вече не 12 000. Дай Боже, едно 120 000 човека да участват в този поход за мир. За да се каже ясно какво е мнението на българите. Че те не искат война, не искат участие във войната. И в тази връзка пък ще се прави една пак конференция, където нашият така интелектуален лидер се изкаже за глобалния фашизъм. Защото ние вече наблюдаваме ето такива прояви на един глобален фашизъм. И техните, бих казал така, проявите на този глобален фашизъм и в България също. Защото какво е, например, това ти да искаш да фактически преместването, нали, както в кабички го слагат, на паметника на Съветската армия. И всеки тия глупости, как тя ни била окупирала и така, да, така. Фалшификации, това са фалшификации, защото много добре се знае, че ако не беше Червената армия, не беше влезла. Още август месец там има едни преговори с англичаните, да кажем, тъй като те нямат тук някакви сили разположени, тук е Турция да влезе, да ни окупира. Или пък да речем това, че кой ни защити на тоя мирната конференция в Париж? Съветския съюз ни защити. Ако не ни беше защитил Съветския съюз, сега щехме да сме повинат от това, което сме. Гърция искаше тогава територията, границата да мина на 30 км от Пловдив и на 90 км от София. Ние щехме да изгубим всичкото това нещо. Тракийската ни зна, Родопите, Рила и Пирин и така нататък. Всичко това ще да бъде изгубено. Ето този глас обаче не може да се чуе в националната телевизия. Не. Както и мнението, аз отново се насочвам към тези хиляди българи. Вижте, значи когато беше стигнахме с църквата Света Неделя, хората още не бяха излезли от там ларгото при НДК-то. Разбирате, толкова много хора се събраха. Ето това се вижда много добре тук. Аз предполагам, че такива безпомощни действия, защото това да наложиш цензура, да се опиташ да скриеш едно мероприятие, сякаш не се е случило, е едно безпомощно действие, защото то се е случило и хиляди българи в редица градове са излезнали по своята гражданска инициатива навън да искат България да бъде зона на мира. Но вижте, това са и начало, бих казал, на такива фашизоидни действия. Те с това започват. С малко. Нали, ето тук значи ще се замълчи, тук значи там ще се фалшифицира, тук ще се разрушат паметници. Ами в Украина с какво започна? С разрушаването на паметници. С тези неща започна. С разрушаване на паметници, с затварянето на, даже чрез убийства на журналисти, които имаха друго мнение. С това се започна. Ние какво украинизираме ли се в момента? Иска да ни превърне във втора Украина, нали? С същата трагична съдба, която има в момента Украина. Ето, тези неща трябва да се зададе българско общество. Съгласно ли то да става Украина? Защото ако тук се разположат и чужди части, а тук не са изключени даже някакви провокации, тук имаме и чужди бази и така нататък. Няма ли вече чужди части на територията на България, освен американските бази? Да, вече се говори за италиански бойни групи. Че тук значи се създава някаква бойна група, италианска, под италианско командване минават българските военни, минават под някакво италианско командване. Аз смятам, че. Знам как ще разберат с американското командване в базите. И представете си да кажем, че от някои от тия бази, да речем, стане нещо, да речем, някаква даже провокация не е изключена или даже случайно действие, излитане на някакъв самолет, изстрелване на някаква ракета или така нататък, и Русия отговори, какво става от България тогава? Какво става тогава от България? Задават ли си тия безумци, бих казал, защото това са безумци според мене, защото това днеска ти в една обстановка такава на изключително напрежение, ти да вкараш страната си във война, това е пълно безумие. Пълно безумие. Това е, бих казал, не даже българофоби. Това са българомразци.
Разбирате ли? Mm-hmm. Българомразци са това. Защото те не мислят за България, те не мислят за тия млади хора. И аз тук особено се радвам, че тук имаше на този митинг шествие, имаше доста млади хора, вие виждате. Да, доста млади хора присъстваха. Тоест, нашата младеж почва да осъзнава в какво общество живее и се събужда гражданското съзнание. Да, това е, бих казал, една първа проява, може би така, по-масова на гражданското съзнание. Да се надяваме, че то ще бъде действително разбудено и няма да позволи България да бъде въвлечена в една братоубийствена война. Това е най-важното послание, което излиза. Да, това е най-важното послание. България действително се превърна в зона на мира. Вече до някъде и в обобщение. Брод за мир. И ако трябва, нали ви казвам, ние ще организираме даже един референдум за мир. Един референдум за мир. Ще създадем инициативен комитет, ще съберем необходимите подписи и ще създадем референдум за мир. Защото вижте, всичко останало, всичките приказки, даже това да се влезе или не да се влезе в еврозоната, за това да се дигнат или не дигнат там заплатите, с това да се затварят или не затварят, да речеме, там с тия зелени сделки и даже джендърската концепция, всичко това ще отиде по дяволите, ако се започне една война, в която България се включва. Всичко това, разбирате ли, една такава война просто отваря една, не просто една страница, а може да отвори една черна страница за България. Ето това е страшно. Ето това трябва да го разберат тези господа, но това трябва да го разбере българското общество и да не разреши на партиите на войната да отворят тая черна страница за България. Много ви благодаря, професоре. Продължаваме да следим всички ваши инициативи и това, което правите. Виждаме, че хиляди българи са излезнали с посланието България зона на мира. Благодарни сме, разбира се, на всеки, който има гражданска позиция и иска да я заяви. Заявихте обаче и в обобщение вече на думите ви, че заради цензурата и налагането на цензура от страна на българската национална телевизия, обществената медия. Да, обществената медия. Вие настоявате и за оставката. Да, за оставката на господин Кошлуков. Аз искам пък да благодаря от името на всичките тези граждани, от името на Българския национален съвет за мир, от името на тези 21 граждански организации, които фактически участваха в този митинг, организираха този митинг, подеха инициативата за този митинг, да благодаря на телевизия Алфа за вашата медийна подкрепа. Благодаря ви. Благодаря ви, професоре. Професор Нако Стефанов, говорим за България, зона на мира. Уважаеми зрители, правим кратко прекъсване и само след минута отново ще бъдем тук в студиото и продължаваме да говорим с нашите събеседници по смислените теми.